За Marauders Inc. Сега ще продължим си сет от 30 парчета. Yeah.
Песни още в EP-то 4 Pieces of the Puzzle. Както каза Илян, като се издаваме 40 годишнината от Best Hitовете, ще направим солото и половината песен. Окей, продължаваме с Build Up From Mistakes. From the past to nowadays, from the
свободен за един момент. Малко сме го направили по нашия начин. Обаче се надявам да ви хареса. Дай малко светлина, че барабаниста не вижда. We'll be right back.
мизерата! Следващото парче е от предстоящия албум, който готвиме от 60 години, но ще бъде в него, така че надяваме се скоро нещата да се случат. Waiting for the storm. Ама вие трябва да се настройка, да е.
Следващото парче може да го видите в YouTube. Позгубили сме едно видео от записа му. Казва се Стерето сън. Танцувално парче.
Плейбек е забива. Плейбек не мога да пусна. Из диско парчетата е така. Айде сега всички заедно. Дали добре свири, ама финалите са ни добре. Като за Уембли. Продължаваме с нещо по-танцовално. Ама това пък наистина. Добре, частично танцовално. Какво лъжа сега? Някой бол да го нарекат балада. Thank you.
Още много. Станаха още две песни от нашия скромен сет и са маща. Бекон! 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 Кво дойде? Спирит си!
Сега сте в тон с мене, ки сте разстроени за това. Виж по правда, като сте моите лъча. Слава си ги знаеш, обаче, че ли ти не знаеш Let go. Пускаме ли си хойки? We'll be right back.
Oh yeah! Още бира, още бира. Е, има една бира не почерпи, брат. Добре, последно парче. Обаче, преди да продължим, искам специално да поздравя семейство Куневи за тяхната годишнина от групата. И да викна господин Спиров от 40 Days Later. Знам, че ти е малко некомфортно, тук е високо за тебе, ама така да е ниско, извинявам се. Ама се скачаш много. Да отбележиме малко новата година. Ама аз знам ли го? Знаеш, аз съм. Rock Bar Fest! Let the bodies hit the flow, let the bodies hit the flow, let the bodies hit the flow. If 40 days later.